Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Преди декларацията, нека 8 декември винаги носи у нас позитивна енергия, ентусиазъм, ведро настроение. За всеки от нас и малко тъга по отминалите студентски години. Искам с моите колеги от Коалиция за България да поздравя всички млади хора, които избраха да продължат образованието си в българските университети. Да благодаря на техните преподаватели, че отстояват ролята на знанието и науката, въпреки всички промени и реформи в системата. Скъпи студенти, бъдете здрави, упорити, дръзки и смели в мечтите си и готови за предизвикателствата на времето. И както се пее в студентския химн, да се веселим, докато сме млади. Честит празник и много сили и успехи в предстоящата сесия. Декларация на парламентарната група на Българската социалистическа партия за България по повод 140 годишнината от освобождението на Плевен. Българската история има дати и места, които са, са знаменателен символ на национални възходи и победи. Събития, които ни дават повод за гордост, достоинство и оптимизъм. 10 декември 1877 година и Плевенската епопея са един от тези величави моменти в драматичната българска история, изпълнени с героизъм и всеотдайна саможертва в името на свободното развитие на българския народ и държава. Преди 140 години на Плевен е отредена съдбата да стане място на най-тежките и продължителни сражения на руско-турската освободителна война 1877-1878 година. 5 месеца тези кървави събития приковават вниманието на цялата европейска общественост. Битката за освобождението на града е най-важната военна операция, която предопределя изхода на войната. Край Плевен подвигът на хилядите руси, румънци, украинци, беларуси, поляци, финландци, молдовци пречупват съпротивата на не само на Осман Паша, но и на цялата Османска империя. Победата на 10 декември 1877 година открива пътя към София, пътя към Сан-Стефано, пътя към възраждането на българската държава след 5 века османска власт. Като наследници на тези велики мъже, дали живота си за нашата свобода, всички ние имаме дълга и отговорността да пазим спомена за делото им и да се храним 10 декември 1877 година, завинаги в националната ни памет. Победната битка за Плевен е огромна крачка към българската независимост. Плевенската епопея и всички останали героични битки по времето на войната безспорно и завинаги остават не само в историята ни, но и съкровищницата на българския епос, литература и съзнание, а оттам и в усещането ни за духовна близост и общност с Русия и народите спомогнали за българската свобода. 140 годишнината от славната Плевенска епопея ни дават възможност отново да отдадем дължимата почет и благодарност на хилядите, загинали в освободителната война, която сама по себе си е велик исторически акт, следствие на който на картата на Европа се появява четвъртата славянска държава Нова България, свободна и независима, преживяла много страдания векове наред. Ние от Българската социалистическа партия за България поднасяме нашето най-искрено уважение и дълбок поклон пред героичния подвиг на войните и жертвите в Плевенската епопея. Тя е урок по родолюбие, който ни учи свято да помним и тачим светлите завети на нашите предци, които всеотдайно с кръвта си платиха, за да има България. Слава на всички отдали живота си за Плевен и за свободата на родината ни. Поклон пред вечната памет на героите. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Антонов.